Започваме с рубриката Седмицата в развитие с главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Ще обсъдим по-важните теми от изминалата седмица и по-важното, което ще следим през настоящата. Здравей, Бойо! Здравей, Рони! Първо започваме с новина от днес, която обаче имаше така положени основи през миналата седмица. Президента връчи първия мандат за съставяне на правителство на най-голямата парламентарно представена формация ГЕРБ СДС. Папката беше приета от професор Николай Габровски, началник на клиниката по неврохирургия в Пирогов. Той ще бъде кандидата на ГЕРБ за премиер. Да, освен че е началник на неврохирургията, той е заместник директор на най-голямата спешна болница в страната и досега косвено можеше да бъде обвързан с партията на Бойко Борисов. Той е дългогодишен заместник директор на Пирогов. Беше назначен от министра на здравеопазването в първото и второто служебно правителство на Румен Радев, освободен от Асена Сербезова, която беше пък министър на здравеопазването в кабинета Петков. По принцип, честа практика и до сега е било при ново правителство, служебно или редовно, съответен здравен министър да смени директора на Пирогов. И затова и през последните две години се родиха много рокади в лечебното заведение. Но да припомня, че директор на Пирогов до края на последното редовно правителство беше Асен Балтов, професор Балтов, който беше един от честите говорители по проблемите с коронавируса в България, но след продължителни конфликти между него и министъра на здравеопазването в служебното правителство, предишното Стойчо Кацаров, той беше сменен. Иначе, наистина, както и ти каза, през седмицата беше дадено така предизвестие на новината от днешния ден. Особено е през уикенда, когато се проведе заседание на изпълнителния комитет на първата по големина в момента политическа партия, на която премиерът Борисов дори още в събота всъщност намекна за това, че е възможно той да бъде отново да бъде кандидат за премиер. Първоначално, когато всъщност се празнуваше годишнината от основаването на ГЕРБ, той публикува в Фейсбук, в профила си. Не знам дали си следила тези любопитни странични новини, но той публикува една своя снимка от Народното събрание в качеството си на премиер с една папка, там където седи всъщност Министерския съвет, когато има изслушвания в Народното събрание, с надпис «Продължаваме нататък», което някои анализатори така счетаха, че е намек. В следващия ден, в неделя, няколко така от водещите лица на ГЕРБ заявиха, че според тях кандидат-премиер на ГЕРБ трябва да бъде именно Борисов, използвайки футболни алегории и сравнения. Дори, например, бившият финансов министър Владислав Горанов каза, че когато в състава имаш Меси, не е нужно да търсиш Демария. Така че, имайки предвид, разбира се, самия Борисов в ролята му на Меси. Очевидно обаче сега ни финтира Меси, изпращайки именно професор Габровски. Между другото, той даде едно интервю преди няколко дни пред национална телевизия, когато говори по много широк кръг от теми, от за открития Александър от Перник, който беше търсен в продължение на седмици, за COVID-кризата, за отражението на икономическата криза върху Пирогов, намекна, разбира се, и политическата криза в страната ни, казвайки, че политиката живее, когато се храни от разединение, от конфронтацията. И на въпрос, ако заболяването на политиката е в мозъка, как може да се излекува, визирайки неговата специалност невнохирургията, Габровски отговори, така ще цитирам накратко: със сигурност политиката би трябвало да е главата, политиците трябва да са лидерите, които да оформят дневния ред, бъдещето, посоката, в която да се движим в следващите години. Виждаме през последните години, че това е една борба в дребнотемие. Не виждам никой, който да даде посока, която да следваме.
Интересно е сега дали останалите парламентарно представени партии обаче ще одобрят това, което ГЕРБ направи в последния момент и кандидатурата за премиер и дали биха подкрепили правителство. Да, наистина, това е големият важен въпрос, който предстои да бъде решен. Няколко партии вече обявиха категорично, че няма да подкрепят кабинет, предложен от ГЕРБ. Това са Демократична България, Продължаваме промяната и БСП, докато две от другите политически сили, представени в парламента, пък изрично заявиха, че са готови за преговори, ако бъдат поканени. Това са ДПС и Български възход. Възраждане за сега не са коментирали изрично дали биха подкрепили кабинет с мандата на ГЕРБ, но дори и да го направят, техните гласове не биха могли да стигнат, ако останалите са в зала и гласуват против. Разбира се, винаги има вероятност и възможност да се стигне до гласуване, което всъщност при гласуване всъщност не всички да бъдат в залата, така че да се стигне до по-нисък кворум, така или иначе. Един от големите проблеми и въпроси за страната ни намери така неприятно развитие през миналата седмица. Нидерландия затвори поредната врата пред България за членството в Шенген, след като обаче даде зелена светлина, или поне заяви, че ще даде зелена светлина за Румъния. Защо се стигна до там? Принципно Нидерландия беше дълги години наред против включването и на двете страни в Шенген. Сега обаче кралството има доста удобна топка, на която да отвърне, свързана с България. И тя е свързана с това, че всъщност нямаме редовен кабинет и не са приети всички закони, които би трябвало да бъдат приети. Факт е, че наистина законопроектите са подготвени, само че те не са внесени в Народното събрание. Какво остава пък за гласуване? И това беше изтъкнато от някои от представителите на Нидерландия като една от конкретните причини. Самият премиер Марк Рюте заяви всъщност, че Нидерландия е готова да преразгледа позицията си, като дори каза, че това може да се случи следващата година. Тоест, евентуално следващата година може да има ново преразглеждане. Ако се стигне до гласуване на 8 декември, защото не е ясно дали при това положение действително гласуването ще бъде вкарано в дневния ред, но ако се стигне на 8 и 9 декември, те ще бъдат всъщност две. Едно е гласуване за Хърватия и отделно за България и Румъния, доколкото двете страни все още не са разделени. Загреб вече си подсигури подкрепата на всички, докато Букурещ и София повече от десетилетия се опитват да станат част от истински свободното движение на Европейския съюз. Румънците са изправени пред вето от страна на Австрия, вето, което ние вероятно сме преодолели обаче. Тоест, изглежда, че пък Виена имат против румънците, но наистина моментът е ключов, защото за първи път от много време насам се говори въобще за гласуване на подобна възможност. Официално мониторингът за България и Румъния беше прекратен. Франция и Германия, пък двете основни държави, които взимат решения, са категорично на страната на двете държави. Силна подкрепа идва и от Испания, Люксембург и Унгария. Унгария, между другото, е държавата, която категорично се противопоставя на разделянето на България от Румъния. Т.е. тя държи двете кандидатури да се гласуват заедно. От друга страна, ако се гласуват разделено, пък това би поставило проблеми пред самата Румъния да изпълни, фактическите задачи, защото ако в крайна сметка Румъния влезе в Шенген, а България не влезе, това означава, че ще има граница между двете държави и по Дунав и сухопътна граница, нещо за което румънците не са подготвени и експерти твърдят, че една подготовка за такава граница ще отнеме години, през което време пък България, да се надяваме, може да влезе така или иначе в Шенген. Така че със сигурност ще продължим да следим темата в продължаващите дни до гласуването. Днес, между другото, имаше среща по темата на Министерски съвет, на министрите от парламента, от правителството, които имат някаква тясна връзка с това. Вътрешните работи Иван Демерджиев, министъра на правосъдието Крум Зарков и на външните работи Николай Милков, заедно с Гълъб Донев, естествено, на служебния премиер. На срещата
не знаем конкретни резултати, освен това, че България била готова с ответни мерки, ако Нидерландия и Австрия наложат вето. Не знам точно какви биха могли да бъдат тези ответни мерки, но ще има явно такива. В крайна сметка обаче премиерът изрази надежда, че в оставащите няколко дни до гласуването може да наделее разумът в партньорите от Шенген. Иначе на 7 декември се очаква на съвета на министрите на вътрешните работи и правосъдието да се вземе решение дали ще бъде гласувано за присъединяването на тези държави към Шенгенския договор, при положение, че има гласове против. Така или иначе, знаеш и ти, нашите зрители, решението трябва да бъде взето единодушно. Извън темата за Шенген, връщаме се за малко и за кратко. Отново у нас хартийната бюлетина беше върната с подкрепата и общите усилия на ГЕРБ, БСП и ДПС, и въпреки възраженията на голяма част от гражданите, изразени под формата на протести пред Народното събрание. Да, наистина хартийната бюлетина се върна. Това всъщност според така наречените партии на промяната, Продължаваме промяната и Демократична България, не е основният проблем. Основният проблем и основната промяна всъщност е в изборните правила, е как да се отчитат резултатите от гласуването с машина, тъй като според и Демократична България, Продължаваме промяната, всъщност машините са превърнати в просто принтери, които да отпечатват бюлетина, която пък да се вкарва при другите бюлетини и да се брои заедно с тях. Всъщност това е ключовата промяна наистина в продължилата няколко седмици, дори епопея с прекрояването на изборния закон, която епопея продължи през късните часове на денонощията и се превърна в една от основните битки на защитниците на машинното гласуване. В крайна сметка, разписките ще се смесват с хартияните бюлетини и ще се броят от секционните комисии на КУП. Това означава, че всъщност отпада ключовата разлика между двата вида гласуване. Ограничаването на човешката намеса в определянето на крайния резултат, което машините осигуряват в много по-голяма степен, поне до сега осигуряваха. Но мнозинството на ГЕРБ, ДПС и БСП пренебрегна и единодушните мнения, че които бяха изразени от независими членове на секционни избирателни комисии пред медиите, че всъщност при машинния вод има несравнимо по-спокойна работа на самите комисии. Крайна сметка, битката машините да отпечатват и протокола с резултатите от вота на избирателите беше последната надежда на депутатите от Продължаваме промяната, от Демократична България, да запазят поне отчасти смисъл от машинния вод, като още една контролна проверка на ръчното отчитане на резултата, но тази битка, както казах, се оказа безуспешна и по този начин всъщност се потвърдиха и съмненията, че истинската цел на промените не е да се даде възможност на хората да избират между двата вида гласуване с машина или с хартиена бюлетина, както първоначално твърдяха вносителите от БСП, а де-факто всъщност да се отмени машинния вод, което може би се случва наистина. Сега последната надежда остава президента Трумен Радев да наложи вето на приетите промени, за което държавният глава има 15-дневен срок, след като обаче окончателно приетите поправки бъдат публикувани в Държавен вестник. Той беше запитан, разбира се, през последните дни за реакцията му, но отказа категоричен коментар, като каза, че всъщност трябва да се запознае първоначално с промените и тогава би могъл да коментира. Около новините от войната в Украйна, които ти следиш много отблизо, кои са последните от тях и кое е най-важното от миналата седмица? Ами всъщност последните са от вчерашното вечерно, поредното вечерно, традиционно вечерно изявление на президента на страната Володимир Зеленски, който заяви, че украинците трябва да стиснат зъби и при всички положения да преживеят през зимата, която ще бъде много трудна. Разбира се, имайки предвид прекъсванията на електрозахранванията. Междувременно един от органите на ООН твърди, че тези прекъсвания на електрозахранването ще причинят по-скоро вътрешна миграция, отколкото поредна външна миграция към страните от Европейския съюз. Тоест хора от Украина ще се местят от едни градове в други. Иначе една от другите важни новини всъщност е свързана и с доставките на оръжия за Украина.
Всъщност има все повече информации, че Съединените американски щати са склонни да предоставят на Украина по-сериозни оръжия, по-далекобойни оръжия, с които всъщност Украина би могла дори да обстрелва вътрешността на Русия от своите сегашни позиции. Иначе важното, което пък очакваме, е влизането днес в сила на петролното ембарго и цената, тавана за цената на петрол от $60 на барел. Решението и регламента, които влизат от понеделник, който ще принуждава Русия да продава петрол на купувачи от други държави за максимум $60. Разбира се, Москва вече заплаща с контрамерките. Първа ще видим какво се случва. И още една новина от последните няколко часа. Тя е свързана с земеделието. Новина от НАСА, според които всъщност Русия е ожънала през тази година пшеница за около $1 милиард в окупираните територии. Казвам НАСА, защото данните са въз основа на снимки от космоса на агенцията, космическата агенция на Съединените щати, заедно с партньорски институции. Въз основа на сателитни снимки и моделиране, всъщност се казва, че според НАСА в украинските територии, които обаче не са под контрола на властите в Киев, са били ожънати около 5 милиона и 800 хиляди тона пшеница, именно на стойност над $1 милиард. Остана ни малко време и за настоящата седмица. Какво ще следят инвеститорите и какво да очакваме като новини в InvestorBG? Започваме отново месеца на централните банки. Това е всъщност последния месец, в който и Европейската централна банка ще вземе решение за основната си лихва. Очевидно обаче, по-специално европейските централни банкери са доста разединени в мнението си какво решения ще вземат, като се чуват все повече гласове. Стъпката да бъде от 50% пункта, а не от 75%. Иначе седмицата започна с данни за менеджерите по поръчките в Австралия, Япония и Китай. По-късно днес президент, управителят на Европейската централна банка Кристин Лагард ще направи изявление, което ще следим с интерес, разбира се. Иначе PMI индекси ще имаме още от Европа като цяло, Европейския съюз, от Русия и от еврозоната. Във вторник пък ще имаме решение на Австралийската централна банка, последното за годината решение за паричната политика, и ще имаме PMI индекси от редица европейски държави, сред които Франция, Германия и Великобритания. В сряда пък ще имаме данни за брутния вътрешен продукт на Австралия. Централната банка на Индия ще вземе също решение за размера на лихвения процент. Ще имаме данни за промишленото производство в Германия за 10-я месец на годината. А пък Филип Лейн, главният икономист на ЕЦБ, ще изнесе своя лекция, където също очакваме интересни неща. Също ще имаме Централна банка на Бразилия, която ще взема решение. И Канадската централна банка. В четвъртък пък Япония ще публикува данни за ръста на икономиката си за периода юли и септември. В САЩ чакаме пък традиционната ставка за статистика за молбите за помощите за безработица и ще имаме отново изказване на Кристин Лагард. А пък в последния ден от седмицата Китай ще публикува данни за инфлацията през ноември. В Великобритания ще имаме пък намеци за инфлационните очаквания и също така производствена инфлация в Съединените щати, потребителската инфлация в Русия. Доста динамична седмица изглежда. Нашите зрители ще могат да се запознават с тези новини в InvestorBG и на BloombergTV.bg. Много ти благодаря. И аз благодаря за това гостуване.